Ден 4 в Атина, Гърция. Елате с мен. Първата ми задачка за този ден беше да отида до Акропола. Има табелки и ако си вземете билетите онлайн, което силно ви препоръчвам, трябва да внимавате на коя опашка да се наредите. Доколкото видях, от този вход тук, отляво, беше за онлайн билети, а отдясно за купуване на място. Сайтът, откъдето аз взех моят билет, беше Headout Bookings. Оцеляхме хора, минах през опашката, вече съм вътре в Акропола. Само да ви кажа, моля ви се, купете си билета онлайн. Ще ви кажа сайта, от който е приложението, от което аз си купих билета, беше 25 евро, защото опашката за хората, които бяха без билети, се движеше много по-бавно. Аз минах за около 15 на минути, имайки предвид колко беше дълга опашката и в началото се оплаших. Така че да сте подготвени. И разбира се, вода, шапка и удобни обувки задължително. 12 часа на обяд е 7-6 септември и е 33 градуса. И е просто някакъв ад. Тръгнах да се разхождам, но за мое голямо разочарование, още от началото започнах да усещам слънцето и жегата толкова много, че не успях да се спра някъде за повече от 5 минутки, така че да прочета или да се информирам малко повече за това какво всъщност гледам. Само се опитвах да се предвижвам възможно най-бързо и да намеря място, където да избягам от слънцето. По пътя гледките, които видях, наистина бяха много красиви и съм сигурна, че бих ги оценила много повече, ако бях в по-добра кондиция. Продължих изкачването до върха, като бях посрещната от най-голямата тълпа от хора. На никоя друга забележителност не съм виждала толкова много народ наведнъж. Не случайно са направили ограничението за броя на посетители на ден. Вижте само за какво става на въпрос. Както и де, стигнах до върха, успях да направя няколко снимки, но отново не издържах дълго и не успях да прочета или да се информирам за нещата, които гледах. Разбира се, имах някаква информация от интернет преди да отида, но не беше достатъчна. Въпреки това беше красиво, наистина, и се насладих колкото можах. Хора, приключих се с Акропола. Издържах изключително кратко време. Почти не успях някъде да седна, както аз по принцип си правя, да се насладя на гледката, наистина да прочета, да разбера, да погледна. Просто защото е такъв пек, особено като се качите на върха. Няма грам сенчица, няма грам ветрец. Аз ми септември началото, но все пак. Така че, дали си заслужаваше точно по това време на годината, точно в най-големия пек, не съм сигурна, защото има други хълмове в Атина, до които можете да се качите за без пари, вместо да давате 25-30 евро за вход, откъдето пак ще имате гледка към Акропола, просто няма да влезнете вътре, но пак го виждате добре и пак е красива гледка и пак имате гледките и към Атина. Така че не знам дали мога да ви кажа и да ви препоръчвам да ходите до Акропола лятно време в най-големите жеги. Отваря рано сутринта, ако ви се ходи рано сутрин, ако има свободни места, когато си купувате билетите онлайн, защото при мене нямаше свободни места. Първото място беше за 12 часа на обяд, затова дойдох и в 12. Ако имаше по-рано, щях да си взема. Но дали се заслужаваше, честно казано, не съм на 100% сигурна. Помислете си много добре и ако имате възможност да избирате, със сигурност ви препоръчвам просто да дойдете октомври или когато е по-хладно, защото тази жега не се търпи и няма да може, или поне аз не успях да се насладите като хората. Но все пак ви казвам, чадър, ако искате за сянка, вентилаторче, вода задължително, нещо сладко, кока-кола, удобни обувки и много тънки дрехи. За почивка и по-късен обяд след това приключение седнах в ресторант Регал в близост до Акропола, където хапнах една уникално вкусна паста, както и страхотно поднесен шоколадов десерт. Препоръчвам ресторанта, ако и вие имате нужда от почивка след Акропола, кажете в коментарите вашите впечатления.